днес ще снимаме Хайде. на спидън. Да почваме. Така. Айде. Първи стейдж. Вика ти да виж. Не би да падна. Уоу. Ти си баба. Я не ме бутай. Полека. Какво пък аз? Буташ ме. Нън. Мотор. Ох. Не е честно. Ти сега трябва да изчакаш порт. Какво? Паднах. Мразя как. Падна, нали? Не, аз гледах назад кога ще дойдеш и се буснах в един кактус. И падна. Значи си се обол. Картичка. Аз преди не знаеше, че от кактусите умираш. О, картичка. Аз се я взех. Опа. За какво са картите? О, минах го. О, не. Да почвам ли без теб? Чакай, почвай. Почвам. Нън. Моториш Аз съм ме. по-добър. Да, бе. Опа. Оп. Прескочих карта. Али и аз. Мисля да умра. Я взема пак. Здрасти. Този нуб започна преди нас. Този човек. Този Той път падна. ще намаля малко пред картата. Взех я. Не е честно. Минах го. Почвам без теб. Окей. Ама че е тоя, бе? Реза този сервер. Защо умря ли? Да. Да, виждам се там. Карта. Онзи човек изгуби на първото и излезе. Ти не би да го мина. Не, умрях на последното. Това е много трудно. Не, Как? но не е много трудно. Трудно е. Да. Айде, чао ти. Мога да продължим Газодупка. пред. Това аз много пъти умирах. Не ми се получава. Газодупка, вика. Да, О, виждам. карта. Взеха. Тък щях ти кажа, почти стигна до картата. Минах го. То път почвам без теб. Да ти винаги почваше без мен. Опа. Опа. Изгуби ли? Карта. Да, която взе. Ай, на ръба. Оу. Мина ли? Не, умрях. Съм много по-добър. Опа! Колекичка. Карта. Защо картата е все на някакви шапки? Сигурно ги печелиш и можеш да си ги сложиш на главата. Да, бе. Да, бе. Айде, вече го минах. Стигнах до леденото с пингвините. Ти още ли си на онова? С Аз камъни. съм на бялото. И все О, умря. аз го минах. Аз съм на леденото. Полека. Не, той се лъзга. Се лъзга. Хуп. Че Този път намаля ми се получава. О, Андрей, стигнах до шареното. Ама то е много лесно. Он трябва да задържи спек. Аз съм на 3D мод. Оп. Ти не видимо настигна, бе.
карта. Ушанките ли спечели? Ами не знам. Ти на кое си? На бялото. О, значи си спечелил някакъв гердан, на който пише Roblox. Назиме ми се спречи. Ха! Тя падна малко преди мен. White. White. Значи това е на ръба. О, шанти. Мина ли го? Упа. Стигна ли до мен? Да, съм на Шар. шарен. Да, виждам. Гледай ме само колко съм добър. Да, бе. А, и аз те виждам. Ти си на уния, където са такова. Ротейтнати. О, канализацията. Спечелих някаква на шапка. Да. По-точно коса, шарена. Ох, та, как ме избута! А ти? На кой съм? Мразя Много каналите. трябва. Иване, виждам те. О, О, мъга. на! О! Ах! Аз се закрепих за един канал и после паднах. Стею. Ти мина ли го? Не. Ти не си онзи, където намърда на канал. А, не, ето ти. Карта. И се печели черна тиква. И изгубих заради тази черна тиква. Къв кеф. Я, черна тиква. Уй! Добре, мразя канализациите. Аз я минах и тръгвам без теб. Знам. Аз съм на вулкана. Дали да спирам вече видеоклипа? Колко време мина? О, 7 минути. Опа. Грешна програма. Още малко. Минах го! О, не. Ово, вулканът. Аз вулкана много го обичам, защото има такива наклонения и се качвам по тях. Да, обаче е много крив. Много крив. О, спечелих лава нинджа маската. Мина ли го? Уй! Да. О, не! Това много го мразя. Кое? Кое? Сградите. Помниш преди колко време се опитвах да го мина. А кабара? А кабела? О, карта. И какво се Sword Pack. Yes. Мина ли? Видяхте как падна. Вече Айла. знам. Какво ядеш? Аз съм на плажа. Какво? Мразя сградите. Точно пред картата умрях. Ти си на 10-то ниво. Аз на 11-то. Уп. Защо бе? Защо бе? Айва! Стига си яла. Медуза.
Умрех точно пред картата! Аз умрях точно пред финала. На плажа? Мали на плажа колко преди рейдж квитвах. Да. Аз се бях качил на една палма и те гледах. По-точно на палмата на финиш. И после те чаках тебе, защото нали беше излязъл. Сорш пак. Край. Този път ще го мина. Ах! Тая карта я взимам за трети път. Пак умрях на това. Край, вече продължавам фронтално. Андрей, а после като стигнем до второто ниво, който е в друг сървър, ще трябва да я караме сами. Може да ни пусне в един и същи сървър. Може и да не. Ей, чакай малко, ти си в парти с мен. Като аз мина и теб ще те пусне при мен. Да! Лоша палма, за малко да я докосна. Оу! Стига бе! Този град не мога да го мина. Преди да видиш какво ми беше на мен. Ох! Но това е момичешка шапка. Накрая ще ги сложа си. Опа. Ти най-накрая го мина. Не си. Защо бе? Аз съм вбесен. Мразя този мап. Аз мразя островът и града. Я да видя до колко стигна. 12 минути. Ай, спирай. Чакай, има максимум до 15. Поне да стигна до 15-то ниво и тогава ще го спирам. И сега на 14-то ли си? Какво? На 14-то ли си? Не, на 12-то. И не мога да го мина. Това е по-трудно дори от града. Да видиш на мен какво ми е. Не. Накрая ще дам обърнато палче на това. За малко. Скочих на ръба. На спидран. 4. Омага. Не стига бе! При тази сграда толкова висока, само се удрям в някой прозорец. Аз съм на замъка вече. Дали водата е Кен Колайт? Ох! Чакай, ще се загледах във водата и се блъснах. Бе, защо? Кафявата коса. Само не беше черна и щеше да ми е по-хубаво. Тича. Вече ще го минем. Лети! Бе, край. Не мога повече. Аз нищо не виждам. Ще изляза от сървъра. Защото не можеш да минеш един мап. Знаеш колко е трудно? Той аз преди не можех да го мина, ама излязох ли не? Това не може да се мине. Това е невъзможно. Да се върна. Аз се връщам назад. Косата. Тук умрях, а не.
научи да връща назад. Аватар. Не може ли този мап да стане по-лесен? А не може ли този сервер да се изтрие от живота ми? Анджело, какво ти става? Аз не се казвам Анджел. Аз да говорих на теб. Оф. Ах, Айде, спирай клипа. мразя този замък. Накосам. Айде де. Край, аз излизам. Не мога повече. Край, спирам клипа и излизам. Чао, Иван не можеше да мине 10-то ниво, аз 13. Айде, чао. Няма да има повече. Шпия сървър вече ме нерви. Трябва ли клип? Чакай.